Дами и господа, здравейте! Аз съм Богито 32323232, шегувам се. И днес ще почукам на някоя от тези двете игри тук. Този канал е доста стария, от доста време не съм снимал клипове в него. Затова днес нямаше какво да правя и реших да снимам някакъв клип. Значи интрото е направено от мен. Благодаря на всички. И общо взето може да играе на Need for Speed, някаква тъпа Need for Speed, човек. Може просто не знам какво да правя, човек. Може да поиграем на Наруто или на Терария. Каквото си изберете вие. Окей, значи ще видим сега на какво ще играем. Ще се почудим малко. Ако искате, дайте да играем на... Не знам, човек, на какво. Играе ли ви се на... Аре да речем на Наруто, примерно. Да знам. Или... Че да пробвам нещо. Ще видим дали ще стане. Една много яка игричка в интернет, човек. Да поиграеме. Играта се казва Super Fighters. И е някаква много яката, човек. Просто ти казвам, тая игра компютъра ми е доста слаб. Затова така цепи. Но... Sorry. Надявам се да се чувам добре. Не съм сигурен, че ще стане, защото много ще ми лагва. Предполагам, че клипчето ще го правя около 9-10 минути. Макс 10. Защото, да знам. Ето е тук играта, Super Fighters. Бъд, ако спре да ми лагва, човек. Не. Така няма да се разбере. Сигурно играта ще ми цепи на гъс, човек. Да, човек, аз като гледам как зарежда и просто ти казвам, човек, сигурно ще ми цепи на снимки, ще играя. Аре да играя както си трябва, без почти никакъв лаг, човек, и ще е някакво суперско. Музичката цепи мрака, музичката цепи мрака. Тън. Ще бъда Джеф. Ботовете ще са двама, един от мен, един от... не, всъщност имаше са. Так, той е на хард. Рандом няма да е, Борише. Между другото забравих да си турат именно, окей. 3 бота, хард. Ти именно ще бъде Борис, окей. И нормал. Прави ги на нормал, защото да, някаква тъпа, човек. Да са... забравих, да. Им две... Айде, деня ще е на хард, да го видим какво ще направи. Агента, окей. Мапа, любимия ми мап. И човек, почваме. Значи аз долу. Виждате ме. Течка.
Човек, играта е супер яката. Компютър. Мога ли беше убит, бе, човек? Гати, хората, Уоу, толкова прави, бе. Да, бе, човек, сега ще дойдат и ще ме пробият. Това с базука. Това цели ме. Букук. Човек с базуката не очаква на аз ме, че е с базука. Направо му се фърлям и го пречуквам, човек. Аре, ходи по дяволите, бе. И като си хард, какво бе? Какво като си хард, бе? Базука. Не, кучка! Аз късих, дъното съм късил. Опа! Май не съм аз. О, да, бихме ги. Ти мой ли си, бе? Какъв си от моите, какво? Ай, джиджитка ти. Не обичам да бия моя човек. Дева. Плюс. Ема, браце. Уо, изради си базуката, идиот. Пълен. Да, всеки втора за даже. Нема лошо, сеща се, ама убико. Аре, сега, гледайте. Бум, любимото ми нещо в играта. Не е точно това. Залагай, прикриги се. И нещо, ами господа, за тебе. О да, си самоуби човек играта. Добре. Как да ми? Хайде базуката, са и двамата с базука, господи. Добре, маленко шума два. Мой. Браво, мой! За супер се справя, дами и господа. Борис, пречупва своя игра. О да, противникът. И дами и господа, и двамата бяха загубени. Много е гадно, защото на ботовете на хард, когато ги оцели с базука, нали, и ти виждаш ракетата отнася на еди къде си. Обаче ботовете се връщат с ракетата и могат да те убият заедно с нея. Заедно с тебе да умрат сега. За какво искам, защо става дума. Сещате се, дами и господа, тъп букук. Айде умира, кучка тъпа. Смотан педерас. Заври си го отзад. Съжалявам, нецензурно беше, ама друг начин нямаше. Нет, аз приемам гости. Бегам са. Охо, не бе, букук. Нет, ме изрита. Yes, бегах. Бегай. Поне помогнах да го убия, човек. Единия поне убих. Аре, мой. Моя човек играе много. Аре, сега да видим. Малко ще сменя играта, между другото, ако има време. Ще видим, ще поиграем малко на Наруто сигурно. Защото ми се играе Наруто нещо. За другото ще видим какво ще играе. Фак! Така връзня. Клещи. Ай, сега и той да умре дано. Защото аз умирам със сигурност. Ама и той дано да умре. Аз път няма да умра човек. Той ще умре обаче със сигурност. Ето я. И дами и господа, виждате Богомил каква сила има. И дами и господа, велик е Богомил Пеевски със своите просто невероятни текстове. Да видим какво ще направи сега той. Чакайте, дали се прецеля в неговият? Какво прави Богомил? Дами и господа, да видим. Ще проследим неговата камера. Дами и господа, какво става тук? Богомил цели по своя съотборник. Дами и господа, съотборникът на Богомил е мъртъв. Какво прави той? Дами и господа, виждате? О, не, виждате какво прави Богомил, дами и господа. Какво направи, дами и господа, той? Той е велико дете. Дами и господа, известно. Той е инвестирал се в милион страни човек. Милион.